Здравейте хора, аз съм Пламен. За пръв път играя Chicken Gun и снимам на живо. И... Да, на живо снимам. Сега ще играем на сървъри. Да видим на кой сървър ще играем. Аз мисля да избера... Чакай. Ето я. Да видим къде ще спаунем. Добре. Тук сме. Абонирайте се за канала ми, както и на този на Gogo28K. Пацлора от 2 се абонирайте. И ще стана много доволен от вас. И си викам, кой там се крие в зеленината. Така. Убихме един. И каква е тази зеленина, бе, брат? Аз нищо не виждам от нея. Уа, това не е честно! Какво е това оръжие? Аха, не успя да ме убиеш. С този чук. Не, този чук няма ми свърши работа. Това какво е? Това шотгън ли, бе? Да. Маля, 9998 патрона. Това е много. Това са безкрайни патрони. Къде е тоя? Аз съм спокоен и си танцувам. Я видя какви други танци има. Къде е тоя? Чакай. Не е тоя. Добре, къде е? Май... Ето го. Така, сега почвам да търся това да не се е качил някъде на високо. Ето го, виждам го! О, не. Как? What? Какви са тия котки, бе? Могат ли да... О, не. И вие ли чувате този звук? Този звук познат ли ви е? Ето, това е сирената! Това е сирената! Стреляй! Защо не може да умре тази сирена? Много готина. Айде. Абе, направо си вземаме и това. Не, тук. Бе. Това умира, бе. Айде. Умира. Айде. Абе, това не е честно, бе. Аре, сега се взима от това глобус. И сега това ще умре. 1+3. Как да го напиш? А кой ме стреля, бе? Аз се самоубих ли, бе, брат? О май гад. Къде си? Ето те, виждам те. Това си вземам само. Мале! Какво е това самолет? Какъв е този самолет, бе? Здравейте! Честита нова година! Аз отново си завърнах. Ха-ха-ха. Алапа! Какво значи това алапа? Как да се пише по тази дъска, бе? Не! Няма да играя на това ниво.
То сървър е тъп и скучен. Значи, това беше от нас, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Оставете по един лайк за канала Pats World 1 и чао!